Уотсън. Живее в Оук Парк, Илинойс. Кварталът е прекрасен. Живеем в квартал за хора над средната класа. Всички къщи са построени преди повече от 80 години. В квартала имиджът е изключително важен. Обичам малкото си Порше. То е старичка кола. Има си някои особености. Шофьорската врата не се отваря. Затова трябва да влизаме в колата през пасажерската врата. Карам колелото си целогодишно, дори през чикагските зими, така че е виждало много сняг. Предавките му не работят вече. За последен път съм ги превключвал преди 5-6 години. Но се справяме чудесно с поддържането на имиджа си. Кет, Да, ще ми помогнеш ли с покупките? добре. Родителите ни са скъперници, откакто се помним, откакто сме се родили в тази голяма къща. Как беше в магазина? Чудесно. В къщата ни определено няма климатик, а в тавана на хола в момента има дупка. Това привнася автентичност, да кажем. Използвам найлонови пликове за уплътнение на вратите, както и на този отдушник. Това е 20 см дупка. Когато вятърът навън духа с 60 км в час и е минус 10 градуса, с достатъчно турбички и вата, разликата е огромна. С добра изолация бихме спестили 30, дори 40% от сметката за електричество. Домашните ремонти струват средно $333 на месец. Но ремонтът с подръчни средства при семейство Уотсън им позволява да поддържат начин на живот, като за средната класа за по $30 месечно. Може да се живее с стиснати родители. Но през зимата е много студено, а през лятото много горещо, така че това е некомфортно. Скъперничеството на родителите ми е част от характера им. Ролка уплътнение за врата струва $15-20. Найлоновите турбички са безплатни. Друг номер с изолация с турбичка съм направил ето тук. През комина излиза много топлия въздух, което е прахосване на пари. В нашия случай клапата е повредена, така че нищо не спира въздуха и излиза направо. Пъхаме малко вата в найлонов плик и го връзваме с връв, за да мога да го извадя преди да запаля камината, иначе ще имам голям проблем. За да охлаждаме къщата, ще са ни нужни 6 климатика. Ако един климатик работи по 12 часа дневно, месечната сметка за ток се увеличава с $40. Съпругът ми намери начин да направи домашни климатици. Това е стиропорова хладилна чанта, каквато може да се купи във всеки магазин. Пълним я след което слагаме парче пластмасова тръба върху капака и пускаме вентилатора. Така се издухва студения въздух от леда в стаята. С всеки домашно направен климатик спестяваме по $36 месечно. Тези климатици от хладилни чанти просто не работят. Това, което излиза от нашите климатици, не е достатъчно да охлади цялата къща. В този квартал е много важно да имаш добре поддържан двор. Всеки има такъв. Някои от тях изглеждат като дворове на кънтри клубове, честно казано. Съпругът ми намери начин да поддържа отлично двора ни и то безплатно. Хората в квартала харчат между 90 и $140 месечно за поддръжка на муравата си. Не мога да ви кажа колко стара е косачката на баща ми. На 200 години. Не плащам нищо за поддръжка на муравата и е така от 15 години, откакто купих отрасти.